трябва да се спазва, той не се спазва. И особено трябва да се спазва правителството, които дава трябва да спазва на закона в политиката, който ще мисля и какво ще бъде. Как процедира в такава ситуация, ако човека каже да се бъде по-бързо? Аз никога не съм казал. Моето шофьор да кажа по-бързо. Те са професионалисти, те преценяват. Специално за държавата, което ще бъде, ние са мисълите. Ние трябва да се бъдем. Трябва ли да има промени в ръководството на НСО, преди вчерашния инцидент, тъй като това, за съжаление, не е първи? Какво означава? Инциденти е имало през всички години, както ги има НСО, е много по-тежки. Така че аз не намирам основание към момента, специално за този инцидент, да има промени. Още веднъж казвам, нека всички компетентни органи да установят реалните причини и тогава може да. Как ще коментирате поредното свикване на парламента във вторник? Вие помните, че на фона на всички нелепи промени в Конституцията, имаше и много гласове, които казаха, че има поне едно положително нещо. И това е, че парламентът остава да работи през цялото време и да осъществява контрол върху изпълнителната власт. Парламентът видяхме нито работи, нито осъществява контрол. Видяхме го в случая с основателните претенции на академичната общност. Нито има контрол върху изпълнителната власт, нито парламента ще заседава, за да актуализира бюджета така, че да се удовлетворят техните законови искания. Това, което, за съжаление, най-вероятно ще се получи, е парламентът да бъде употребен за предизборна трибуна. Темата Северна Македония, не бяхте поканени на инаугурацията на колегата си Гордан Настиляновска. Ще поканите ли вие вашият избран колега в България? И смятате ли, че тона със Северна Македония трябва да остане такъв, какъвто е в момента или напротив да се твърди? Първо, аз винаги съм канил президентите на Република Северна Македония да дойдат в България, защото пътят на Северна Македония за Брюксел минава през София. Но, вижте, надявам се политиците в Северна Македония да са разбрали, че предизборната кампания приключи. И ако тяхното деструктивно говорене и поведение прерасне в реални действия, това означава да тласнат своята страна към изолация, да отдалечават от Европейския съюз, което е в ущърб на самите граждани на страната и на държавата Северна Македония. И аз очаквам те да разберат, че и България, и Гърция им каза, че международните договори трябва да се спазват. Това им го каза и Европейският съюз. И много ясно се посочи, че преговорната рамка трябва да се изпълнява. Това означава изпълнение и на двустранните протоколи, където именно се регламентира отказът от езика на омразата, смяната на учебниците, реабилитацията на жертвите, уважението към културно-историческо наследство на България в тази страна. И очаквам всеки един политик, който от тук нататък ще представлява България в Европейският съвет, да продължи да отстоява нашия национален интерес, да продължи да отстоява копенхагенските критерии за членство и правата на македонските българи, така както аз ги отстоявах, докато представлявах България в Европейския съвет по време на служебните правителства. Имаше два съвета по разширяване, които отстоях. И забележете, на първият съвет бях сам срещу всички държави членки, защото натискът беше огромен да се отвори веднага вратата за преговори за членство на Република Северна Македония. Това не се случи. Аз успях нашите тези. Има огромна разлика до втория съвет по разширяване, когато вече бяхме успели да убедим всички европейски лидери и европейските институции, че въпросът не е двустранен между България и Република Северна Македония. Въпросът е европейски. Да се спазват копенхагенските критерии за правата на човека и
недискриминация. И това се разбра от всички. Това доведе до условието да бъде променена Конституцията, като в нея бъдат вписани македонските българи, да бъдат защитени техните права, да има ясни изисквания за защита на нашите национални интереси с протоколите и тогава съответно да бъде отворена вратата за преговори. И България успя, но това вече е въпрос между Европейският съюз и държавата кандидат. Сигурно Македония не трябва да забравя, че тя е страна кандидат и не може да поставя условия на държави членки, не може да ревизира международния договор, защото това брандира страната като държава, която не зачита международните права. Благодаря.